Препарата и ръкавиците взети. И Кари е тук. И чисти килера. Я? Изчисти ли? Да. Така ли? Я, покажи ми кое изчисти. С това, да. С това изчисти. Ама не е в контакт, нали сме говорили? Да. Добре, сега ще го върнеш ли обратно? Моля ти се. Дай да го приберем. И ръкавицата, нали? Пише Бебо там. Не тук. В шкафа с препарати под мивката. Тук ти харесва, така ли? Доволна си. Кари, преди да върнеш това, не дей да изкарваш ново. Върни. Не. Ела. Ела. Първо трябва да приберем каквото изкара. Хайде, вземи го това и го прибери. Хайде. Къде там? В шкафа? Тренираш да казваш не? Така е ли? Кари, искаш ли да си играем? Да. Ами тогава моля ти се да приберем нещата в шкафа. Искам първо да прибереш неща. Прибери това пръскало в шкафа Да. и после ще играем. Хайде. Обещавам ти. С пръскалата ли искаш да играем? Да? Добре, това е за мен. И сега какво ще правим? Не искаш да пръскам с него? Ама то... Да, сега няма да чистя. Ти искаш да си играем така на преструване, нали? Да. Това е препарата за килими, нали? А този Бебо, между другото, е доста добър. Кари? Хайде да прибереш, моля ти се, това в шкафа. Хайде, моля те. И ще си играем после. Ма искам в шкафа да го прибереш. Защо не го прибираш?
Добре, добре, добре. По-близко е така до шкафа, да, права си. Я да видим. А другото пръскало? Ето там е. Хайде и него да приберем. Хайде, прибирай. Вземи го точно така. Браво. По килима, да. Правим с него по килима. Това ли ти е любимото пръскало, Кари? Любимо, да. Това ли е? О, защото е автоматично. Без да го стискаш, то пръска. Добре.